Studio Beats. Господ предвидял е всичко в Словото си. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. Надявай се, сине, ти на Бога, дигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Надявай се, сине, ти на Бога, дигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам.
ще ме покрива и под крилете му ще се скрия. Той е моя щит и закрила. С крилете си ще ме покрива и под крилете му ще се скрия. Той е моя щит и закрила. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Но до тебе няма да се доближи. Той е моя щит и закрила. С крилете си ще ме покрива и под крилете му ще се скрия. Той е моя щит и закрила. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Хиляди ще падат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Хиляди ще падат от страната. Ай, сине, чакам те, татко. И десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Но до тебе няма да се доближи. Става течение. Айде всичките там. Айде. Але къде кажа? Айде. Там отпреде на входа, мама. Ударила съм те, Ванеса. Бори се, я чакай да взем нещата от тук. Чорапи има ли? Чорапи. Направо ритънката. Ей, какви ритънки? Той е на кръчол. Боси крака. Добре. Ще го обуем Я чакай. на... Розе! На обуща. Добре, чакай, не го снимаш това, не го снимаш, нали? Чакай ти, чакай. Да станеш хубаво, дете. Какъв мъж ще станеш хубав. Що друго да съм пътам? Господ предвидял е всичко в Словото си.
Любовта изчезва, сине, днес от всички души. Надявай се, сине, ти на Бога, дигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Надявай се, сине, ти на Бога, дигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Давай, терпете се, Леонард. Докторе, моля ти се, само едничка за здраве. Ако не беше ти, Леонарда, нямаше сега да е знаете. Да си жив и здрав още. Ами, чакай. Като млад, аз се славам нашата първенче. Не може да вземи с плик. Айде да пробваме. Не бе, аз пускам. Не, остави да има батерия. Идва ли бебчето? Първо тати, айде малко. Дай първо на жената. Дай тези неща, вземи бебето първо. Ето това от татото. Благодаря. Обърни се обратното, Марине, да се снимка. Дай на жена си. Криси Памел направо снимка, айде. Айде, снимайте се тук, снимайте се. Че съм си дошъл 600 км. Заради нея съм дошъл на Ботана, не съм дошъл на София. После има време. Сега вие не съм бил обещал. Айде, баба. Че съм бил обещал, че бъде по район. Те снима заради това. Аз да се снимам? Аз сам? Че мами вече ги. Айде. Айде. Аз да снимам просто, аз не премислям. Добре. Дай на. Я тук, они че минат после. Я заради нея съм влезнал в Ботан тук. Колко букета давам? Аки ек мандър. Бога те благослови. Айде, снимайте се, айде. Да ви подари на вас. Ти сама, айде мини ти сама, аз после ще. Добре, айде. Тука. Добре. Айде, Цвето. Айде. Ще можеш, айде, това никой не бой се. Дайте я букети ми. Дай ги на майка. Айде, тука. Първо да плача. Добре. Дай да се тяка на вече. Леко не се навежде. Айде, Светлана, елате всички насам.
Ма един по един да се снимате по-бързо, че му е жега. Добре, айде тука. Махай си пръщат устата. Тука. Я Румене Памела, я дръжте малко. Може ли да? Не, остави го сега, няма да пие, няма да яде, нищо няма да му пие. Няма да Махай си пръщат устата. Добре, айде тука. Айде, лата тука. Добре. Ето ме тука съм, аз съм тук. Добре. Айде тука. Чакам. Айде. Тука. Айде, кой да снимка да се снима? Давай. Вече хопе кои да лия камери. Айде, юмори, какво се дали? Е, тук и аз. Айде, долу тук. Айде, Ники. Ела, Ники. За снимка. Не искам. Айде тука. Не. Айде. Пасторе! Кризи, пускай де, какво правиш? Дай на мен, аз ще сме. Добре. Айде тука. Тука. Айде име да Какво са падения, Сенчо, да снимаш ти направи? Баба Пламена вече, Баба Пламена е тука. Който на ще открие тука пред болницата. Снима. Хора, здравейте. Здравейте, хора, на изписването на Леонардо сме. Леонардо Ди Каприо, най-хубавия син имаме. Слава на Тоя Исус. Най-хубавите деца. Добре. Щастие, много голямо. Бог да дари на всеки. Айде, кластрушка и ти. Айде. Сестра ми, вие тръгвате ли? Както кажеш. Айде. Може малко съставила да кажа. Добре, ще се чуеме. Мерси много, Господи, благослови. Тука привере. Кластрушо! Кахав хубаво маримастъра, кластрушо! Айде тука. Айде последна студия, не е интересно. Айде, чекаме. Шефе. Ама те кара се общо снимка. Господи, благодаря ти, Исусе, благодаря ти за този небесен дар, който ни подари. Ама знаеш ли? Айде, Чома, там те ропе момиченке, дълна е кутия. И то, направо кутията, давай. Да ги почерпиш за малкия Лео. Теди, е глупуча. Айде. Слава на Бога. Ай, кой да вас последва? Слава, боя старда. Бокало, бокало, Ама, наведи го малко, Марина, надолу малко да може да се снима. Вижте, какъв принц имаме. Айде тука. Не мърдай, стой мир. Бе държаваш. Айде, готови сме. Сега ние двама седи. Да. Ама ела тази страна, като дойде по съмета. Ела да правим една обща снимка с децата.
Той са при нас. Прибираме се вкъщи с нашето лъвче да си е вкъщи. Какви изненади го чакат сега. Айде, баба, айде. Това е как? Нямам кана. Къде е кана? Така, цялото? Айде, най-много здраве на моето детенце, на майка му, на баща му. Да са все така здрави, благословени от Бог. Да им дава дълъг живот. Да гледат от него внуци, правонуци. Амин, амин, амин. Айде. Я вижме кой е тук. Леонардо! Леонардо! Добре си, дошъл сине. Айде, качете го горе. Пухи, айде. Ела да затворим. После ще го затворим. Ама чакай, ти камерата не си. Да, айде. Давай да играем. Ставай, бе! Стига ти като са задели. Волно saspano me za utre najzadnije. Ето стиго на легото, мам. Добре си дошъл, принце, на твоя дом, на твоята къща. Къде е Никита? Бог да те благослови. Ама това къде е синьото? Синьото къде да се сима вътре в него? Можете само да ми подадеш това. Говорим, че сандалата ми. Ай. Айде, бабо, влизай вътре. Да, работа ти целом пред тебе, че не те познавам много. Никита се казва. Никита, брат. Аз съм баба Регина. Айде, мамо. Ай. Само чакайте да го взема, да му дам малко водичка, че не е пил вода. Искаш да го вземеш ли, бабо, ли? Че го вземем па? Добре, айде само да му дам малко вода, че Не. топличко. Оле. Оле, баба, момчето, може. Айде, това правилно, Никита. Нищо. Балончето, мам. Знаеш, речке винаги какачино по мой напътиш, не? Винаги така на момента, ка си нарочното.
Ръкавички. Винаги. Има си ръкавички. Иначе водичка пие си. Да. Той е гладен. Колко е часа? Той е гладен. За това Не знам, че е гладен. Да пълним топла водичка, баба. Хладка. А как ти не хладка? Ей! Задавила си. Боже, няма нищо. Най-хубавото бебче си имаме ние. Най-хубавото бебче си имаме ние. Чакай да дойде и дедо. Хайде така, дедото, отчитай се, дедо. Отчитай се, защото той е в... Първо стотинка, дедо, Немам стотинка. Нема стотинка. Бебчето, че си купи нещо. Каквото си иска той. Това злато, това е принц. Чудела, къде си жекам. Значи, ако е телефона ми от чантата ми. Деделото ми на делото, но прело. Амин. Спи, хубавеца, спи. И после вече си е да си го оправиш. Леко, аз ще се наведем бега. Добре, аз съм също тази работа, излизам навънка. Излизай. Силата Господина Самсон да му дадеш, вярата на Авраам, мъдростта на Соломон и тия крачета, Боже, да извърват пътя ти, татко, моля те в името на Исус. Благослови го, пази го от зли очи, пази нашия принц, Господи, от всичко зло, защото ти си ни го подарил. И той е твой и ние ти благодариме. Благослови майка му и баща му. Чакай да пусне от мене. Направи ги мъдри, разумни, дълготърпеливи. Мале да папам това принцо, къде си имаме. Маля. Е така, остави го да си направи сега. Да му направи камерата. Снимай го е така. Хайде. Или не го увивай, не го обличай пак това сако. Само е така да си направи снимка с неща да си харесваме. Хайде да правим снимка. Да, е там. Мачке, пали не ме пае, канка татарама не финчере, сарек врял. Хума, малава. Мале. Ето Лелята да купи бомбони Васи, нали? Това синя пачка си дава, Леля. Това синя пачка, като дрехите му, Никито. Искаш да го държиш малко? Аз искам. Хайде. направим една снимка, не да го държим. Хайде. Леле, ма какво си правила? Само сини пачки си редила, памет. Лело, дай ми го. Каквата жена го мима, жена вликате коси. Той е Леля. Ето ги Леля. Нашата Леля. Е така, главичката. Снимай го, Обърни се така да те види камера. Не, снимайте без телефона, че камера трябва да е. Айде. Чакай да се пусна това. Айде. Чакай да предстадам мърваста чокова стала. Главичката ми. Много ще Криси, мамо. Да, айде. Обърни се така, айде. Да те снимат. Това са лелите. Това е... Айде, бати. Айде. Искаш да го държиш? Няма, айде. Интернетът ти е слаб. Никита няма интернет, затова така виж моя какво прави. Мамо, това да не ме удариш. Айде, дайте го на мен. Да чува на лицето. Евро, да се капе. Айде, излизай, защото къде отчоте? Леле, моти бебе, аморе. Моти си слад. Ето тук ги слагай се страна. Така не ги да върстете. Малек ви дълги крака, Бойко. Благодариме ти, Исус. Айде, Марин, чале, леле, сам си. Защо ревеш? Ела насам тук до мен да ти снима човек. И развълнови са ли? Да. Ти, браво, полицейски! Те да снимаш ме? Не. Стига, Никита те снима. Ама аз нямам интернет да пусна моя Снимка. Леле, обувките му, чорапите му. Леле, много си разфърлен като мене си, бабо. Не си знаеш обувките, чорапите, баба ти така не знае в коя каравана, в коя къща са. Не можеш да го държиш, мама, е така снимате, чичото не може. Снимала ли си?
Кой да снима? Кой? Да. Какво? Развълнувала се, развълнува. Боже, благослови моя принц, Боже. Къде си ти 300, Мишко? Хайде, аз имам, чакай. Не знам къде ми е. Бебе, сладко. Благодаря ти, Боже, за тоя крал. Той направо не принц, крал е станал, бори се. А докъде порасне, не знам, брат ми, какво ще става с него. Не те бери, мамо. Чакайте, че исках да пусна лайв, бе, човек. Не гати слабия. Интернет нямаш тук. много да радваш мама и тати си. Амин. Защо пак нямаш интернет тук на лайв? Аз съм Знам беше теле, хан. Мека бешавка, те ще не рече ладото при. Значи, аки баба Вили, баба Регина. Баба Регина. Никита събира тия пари от тук, мама. Добре, нека причина. А стари към... Има люпе? Какво е това? Да пуснеш лайфа. Аз правим лайф тук. Ето го, готово. Сега тут, имам една идея, чак. За снимката стои. Ти се носи. Боже, леле, какво щастие си ни подарил, татко, благодариме ти, Исусе. Какви дълги пръсти има. Виж, дълги пръсти. Лело, Никито, той избрах се. Виж какви дълги пръсти. Мамо, имам още един по-малък. Готови ли сте за къпане? Не знам къде са, мамо. Вие ще да знаете да си пускате. Никито, колата некъде са, мамо, що какво искаш? Коя кола? На бащата. И късай сега, утре, че дойдат още букет. Чавешки си, мамо, тут хай кором сам. Ще бъде си. Мамо, мама, да не ме удариш, защото се не Рози да се къпе. Да, моя крал. Сладуранче. Бебе, амор. Никита, сина ти е бебе, амор. Да, аз казвам, че е бебе, амор. Леле, моти бебе, аморес. Моти си злат. Моти си най-красивото. Малек мой сладуранче. Малек ви дълги крака, бой. Мо благодариме ти, Исус. Хайде, Марин, чали, лели, сам си. Ама ти какво са вълшилаво, мам? Опани садапе прнесър жълк. Опанюпе, ма? Ей, мокано опанюпе съм румовер глисър жълк. Дита? Чакай, нема сиса. Никита, виж колко сладки кръченци има. Знам, аз съм го препочела. Обаче жълта керавкава най-автоматико. Мамо, аз затварям, мамо. Затваря вратата. Чакай да правя, мам. Леле, Криси папи садал. Олайв гелопе пуле, Криси бутар. Оставила телефоните да да купиш. Виж как се опъна. Чакай да рекувам Мале, какво сладуранче. Криси, Айде, спирай. Аз не знам как. Телефон? Да. Като седнете тук на Лъвче! Те чаваш? Патко само. Анге, така пътка, бай. Ай. Какво бе, бабо? Студено ли ти? О, гладен си, да. Мамо, я ми дай този черен телефон, че да може да стигне. Бабче, сега се къпеш и папаш. От на мама си искат. Искаш да сисаш. Напи малко вода и пускай моя телефон на лайф. Твой за нищо не. Дай да ти сложим още малко вода. Я виж как го е банал. Какво бе, баба, ма сега те къпят в мляко, като фараоните. Ай, кигай да. Айде, баба. Леле, Боже, благослови. Като фараоните, бе, бабо. Попчето му още не е паднал. Пълнител. Господи, благослови го Исус. Тук ми шампан. Шампан, айде. Чувствам. Айде, баба. Або викате ще час, га само ти кикидавам те чопески. Хубаво ли ти
ти е, бабо? Хубаво ли ти? Той е гладен сега и за това Гладен е. Това е тато. Тато. Айде, дойде. Нема, бабичко, нема, родичко. Лелеска рутия. Тата баба гадо. Айде. Сладко си сам. Ама добре, какво ще я да кажа? Спирти бистър да ма. Салески. Папко. Спирти трудно, да. Тръгуваме спирт, да. Спирти туалетно олио. Туалетно олио сега ми само спирти бистър да ма ментала. Чуто ма. И, шкърли си. Къстотнило. Хубаво ли ти, баб? Ама най-лепели корамачове. Най-лекан. Тя се едно. Канчик. Да се сърби, да се прави. Мале, Господи, благослови Тато Паялу. Айде. Сила, мъдрост му дай, Боже. Господи, благослови Педела. Те ди келестарато ну прелнук, майко. Амин, амин, амин. Да те благослови. Ач, акана. Стой, мамо. Ела да видиш на кой чакал. Гале сте, мамо. Ач да чапай. Ей, Бащата не иска да гледа, гадно му е. Кара се. Айде, бабче, айде. Ето, готов си, готов си. Сладко си? Вим? Ани пипит? Ево ти са дали. Не, тато си не лад. Дако, иде, мирай сека. На, си кавле бут хаварде пайс. Мале са хутя, зарма са хутя. Не, мамо, топло е. Леле! Ага, кики да онака бъде кенгус. Елева не ти само, мами. Бащата се кара, вика. Ама чупай. Много и тук. Чакай, не може да отвори на... Хайде, хвърли. Аха, плапай. Не пила. Хайде, хвърли. Айде, готов. Антате мести се бали, какво не ще ме чуем. Ой, си мейки. Не, виж за батерия ми трябва. Виж една голяма чанта има 8-10 по багажник. Ето Ти маничка е гаси. Карака мани. Майко, махни това, Сега че ще ще пак. Джобчето, отвори джобчето. Майко, това нали читава. Валето бъдем към ден. Със соли. Със соли. Да, той е. Матрички, близки халя. Как си прави това? Чакай да ти дам, бабо, какво ти трябва? Олио. Ето там е олио за тебе, взимай да го правиш. Иде, бабо. Ето го. Какво искаш? Не може да минаваш сега тук, чакай малко. Спокой се, оди. Боже, чакай да махам, брат ми. Ле, с когласо нимай шум. Хубаво ти, бабче. Лилизарки до певаста. Лилизарки до певаста. Стой сега, се учиме. Стой. Леле. Да не те пипа човека. Дако, Леле. А така да ти се оформят дропчетата. Чакай. Изнервяте, баба. бабино. Ето го тук понилен. Хайде, браво. Ама чакай, защо не го слагаме направо в пелените? Или сено той има гости навънка? Никита, до вечера мамо пелените. Не, ама сега поне един път да бъде в пелин. Той е на неколко дена. До вечера да е. До вечера, ама той днеска трябва да бъде малко. До вечера, като го вивате, сега нека да бъде така, мамо. По-добре, че го ще идват сега да го гледат. Да го гледат, той ще бъде увиден. До вечера. По-добре да му се изпънат краката. О, че го изпънат. Крепчета си запознай. Може да се смеем. А къде?
Спири трябва да го мажеме пудра, дай да мажеме малко. Най-пудра, малко. Опъпчи. Опъпчи, спирите пудра, я чота за алекичке пудрем, чо за опъпчи. Чорски кака. Айде. Baba, ochi, oleste, aceatul. Kaj si legânche te ceap cremci? Mamu, că si pali jega. Leski de butrani lape voi da pian de că ne chiar shek. Ai, ti gena. A tata ce zlaga pudra că te perisco. A kad te popop. Ce răsi za? Răsi. Mami, čo? Im kažas că n-a la spiriti. Ca si puti važno kanci. Da sam ma kjesto igrava. Vao spiriti napaj pudra čova. Pipoj, babci. Леко Никита балона за теб. Ди са окротко, дитар. Кротък е много, да. И не ме се обуждаше много дълго. Ма сега да ропам... Пишка си. Да, Пишка си, мамунчей. Пишка си, мамунчей. Баба ти хали. Чакайте да викнем Маринчо да ходи. Той аз тата гледа лайфа. Мотро на дивана гледа лайфа, Никита. Царуй пекена е лакана, който саудите. Мукерати делечи. Дита ли са красива, дит? Боже, ту, бабу. Стой, бабу. Боже, те светки също какати. Че се оправиме, нема страшно. Да си растеме сам. Само да си растеме живи и здрави. Моделски по Маринчан. Мусърни допески с то Маринчан и дикели. Чуписки ми ги ами най-син физиономиска. Сардикелте, дида. Да седем това пилинче, благо, боже. Муцунка. Оли, извинявай. Чакай да може да минем да ви търсим. Таро тут начина во свало кај трубуте пел за чучиш кај сила. Свало кана тут. А шо на карај кела ти чучи? Акушерка песке ваќера кај сила тут. Свало кела ти чучи. Аре киро керси. Ничина бабка ни кажа. Всеки път, когато да се изправиме. Синени нощи не моят Баба, не има бачкала ли го? Само сме Рамон Георги, наши теле. Айде. Ще ти служа с дух и истина. Любовта ти трае до века. Милост и татко вечно. За жертвата на кръста спомня. Ще ти служа с дух и истина. Синени нощи не моят Бог на милостта и любовта. Той изпрати за мен за да бъдем с него Айде,
Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя,